Е политолога Георги Кираков. Добър вечер. Добре дошли, господин Кираков. Много се радвам да ви видя. Както каза днес Илияна Йотова, време е да излезем от безвремието. Възможно ли е това да се случи много бързо? И аз ще дам контрацитат. Времето е в нас и ние сме във времето. Това беше изписано и на паметника пред НДК, който вече го няма. Тъй. Във времето сме си съвсем. Тоест всеки така остарява с събитията, които се случват всеки дневно. И политическите, разбира се. Защото все пак говорим за политически събития. Според вас, вашите заключения от тези преговори, които се проведоха и днес приключиха, какво мислите за тях? Преговорният процес така ли трябваше да протече? Първо, както беше ясно преди да започнат изобщо преговорите, преди да се предложат такива преговори, се очертава възможността само между три партии. Тя е единствената да се състави коалиция. Да. Тоест, първо, най-малко между три партии може да състави някакво коалиционно управление и второ, беше ясно кои ще бъдат в опозиция. Тоест, всичко се заключи в рамките на преговори между тези три партии, които така иначе бяха предвиждани в самото начало като възможни за участие в първо в парламентарно мнозинство и след това в управлението на държавата, независимо под каква форма. Днес вече разбираме, че ще има и предложение за председател на Народното събрание, госпожа Рая Назарян. Ох, тук Бойко Борисов както винаги избързва. Не знам какво точно го кара да. Залага на този стил на преговори, но те са този стил специално е погрешен. Така в началото предпостави, още преди да са започнени каквито идеи разговори, за каквото идея, предпостави политическата ситуация и каза, че ако, примерно, няма правителството, няма министър-председател от ГЕРБ, военен министър от ГЕРБ и външен министър от ГЕРБ, няма да има управление. Сега по същия начин, ако утре не изберете Рая Назарян за председател на Народното събрание, няма да има правителство. И това му е стила на преговаряне, който обаче е абсолютно неконструктивен от гледна точка на това, че ти имаш срещу себе си възможни партньори, които биха били обидени от такъв стил, нали, на налагане на предварително който решение. Който и да е, би се обидел, естествено. Без да е преговарен и предоговарено това нещо. Ама тя, кандидатката за председател, тя беше и част от преговорния екип. Това няма никакво значение. Предния, който не доведе до нищо. И от гледна точка на това, че ГЕРБ имат дори по-малко депутати, отколкото в предишния парламент. Всички партии загубиха много. С изключение на три, разбира се, знаем ги. Кои са, те са дъвчат се вече повече от седмица. Това няма значение. Въпрос е че трябва да се върнем на начина на преговаряне на едно управление, каквото и да е то. Независимо как ще го нарекат наблюдателите. Това е единствената възможност в момента между тези три партии да състави управление и редовно правителство. Това е единствената възможност да се стигне до успокояване на ситуацията. Да се излезе от това безвремие, ако трябва да цитираме вице-президентката, въпреки че казах, че все пак сме си във времето. Така е, да, но според вас събитията си текат. Според вас, господин Кираков, трябва ли да има ново коалиционно споразумение? В какъв смисъл ново коалиционно? То няма такова. И в предишния парламент нямаше коалиционно споразумение. Имаше някаква джентълменска договорка. Без подписи, без ясно разписани приоритети, разписани и то имаше някакви приоритети, но за тях не стоеше нищо. Стоеше едно казване, една дума, нали, на трима или четирима лидери, там петима. А днес Тошко Йорданов каза, че след като чули идеите на ГЕРБ, те са за експертен кабинет. Какво означава това? И това се дъвче много време, нали? Тук ще използвам приказката дървено желязо. Да. Винаги задавам контравъпрос. Какво стои зад експертния кабинет? Зад експертния кабинет стои едно парламентарно мнозинство от политически партии. Нищо друго не стои. И този експертен кабинет няма да има собствена политическа програма или програма за управление.
И ако има такава програма, то тя пак ще е политическа. Експертите не изпълняват нищо друго, освен политически приоритети, които стоят пред българското общество. Да. То не изпълнява някакви функции да управлява държавата в период на криза. Защото има парламент, пред който ще се отчита, има мнозинство, пред което ще се отчита, има български граждани, които са гласували, колкото и да са малко, за този състав на парламент. И това експертно правителство, ако реши да вземе, да поеме някаква посока, която е против интересите на обществото или против волята на обществото, какво правим? Така, но ето как според вас ще реагират избирателите на Има такъв народ? Защото те, доколкото вече става ясно това, което казаха, те ще подкрепят кабинета на ГЕРБ ДПС. И ТН, но не избирателите. Да. Сега, аз не знам кои са тези избиратели. Да, как ще реагират? Те са най-разнообразни. Да. Когато ИТН беше първа политическа сила, която спечели едни от изборите, едни от предсрочните парламентарни избори, да. Тогава ги спечели с заявката, че ще изчегъртват ГЕРБ от властта. Това го знаем. Ето това беше популярно изречение, вървят дълго време. Сега не се знае кои са останали като избиратели на ИТН. Но очевидно са една голяма част от тези избиратели, които са останали в ИТН и гласуват за Има такъв народ, са от онези избиратели, които продължават да искат изчегъртването на ГЕРБ. Да. Това, което се отваря като възможност, т.е. да влязат в някакво управление с ГЕРБ, не е изчегъртване. Това е бетониране на ГЕРБ. Същия казус имаха и избирателите на Продължаваме промяната Демократична България след предишните избори. Да. Те също построиха цялата си риторика предизборна и преди това партийна и коалиционна върху искреното си желание да отстранят модела ГЕРБ от българското управление, от управлението на държавата. Имаха тази възможност, но не са имали, защото нямат 121 народни представители. Биха имали тази възможност, ако бяха спечелили изборите с резултат от 121 народни представители. Но в ситуация, в която имаше N броя пак преди това предсрочни избори, в която нямаха особен избор с кого да се коалират, както и сега ИТН нямат, избраха, да, от сегашна гледна точка, погрешната карта дръпна. Да, Бойко Борисов пак е в изгодна позиция. Не е в изгодна позиция, не. Това е дълбока заблуда, която се опитва да създадат и самите представители на ГЕРБ. Че Бойко Борисов е в изгодна позиция. Не е в изгодна позиция. Ако беше в изгодна позиция, той ще да бъде кандидат за министър-председател. Винаги, когато е в неизгодна позиция, той бяга от тази отговорност. Праща, виждаме отзад на екраните, преговорни екипи отстрани. Да. Праща други хора да поемат тежестта, в кавички, всъщност отговорността и вината за невъзможността да се състави правителство. Той пак ще излезе в бяло. Той ще каже, аз предложих така, аз всъщност не поемам отговорност за това управление, защото не мога да контролирам това управление. А неговата идея е да контролира управлението. В периоди, в които той и когато преценява, че не може да контролира едно управление, той бяга. Той се крие. Добре, но вие видяхте, че БСП, Величие, Възраждане не се отзоваха на поканата. Да, с аргументи, които са обясними и разумни. Същото направи ППДБ. Да. Само, че с друга аргументация. Да, и днеска се опитаха да ги контратакуват от позицията на евроатлантици. Само, че ППДБ ясно заявиха, че те ще са конструктивна опозиция, която става въпрос за теми, свързани с членството ни в Европейския съюз и НАТО, но ще са безкомпромисни по отношение на антикорупционната политика, която следват. Въпреки, че колаборираха с партията, която те считат за проводник на корупцията в България. И двете така, всъщност, и ГЕРБ, оставайки в опозиция, ППДБ малко ще си поизчистят, как да се изразя, физиономията пред избирателите. Това трябва да им е задачата. Дали ще го направят е друг въпрос. Да. Едно е да си посипваш главата с пепел, да казваш да, това трябва да направя, друго е да го направиш. До сега аз не съм видял от тях нито една стъпка, която да е в тази посока.
думите изобщо не тежат в тази ситуация. В тази ситуация трябва да се направят конкретни стъпки. А това, което се вижда от Продължаване промяната на Демократична България, е първо някакво желание за реванш от страна Продължаване промяната, някаква оставка на Христо Иванов от Да България с заявка да не се занимава повече с политика и някакви търкания в Демократи за силна България между окопалия се дълбоко в окопите генерал. Ете пак го реабилитираха, да. Да. И Радан Кънев, който е предишен председател, преди генерал Атанасов, той беше председател на ДСБ. Да. Той беше основното лице при преговорите предишния път с Бойко Борисов на реформаторския блок. Обаче... И сега, ето, виждаме в тази нелепа ситуация, в която те казват, че резултатите са трагични за Продължаване промяната на Демократична България, но не правят следващата стъпка. Добре, обаче никой не казва кой ще защитава българския суверенитет, кой ще защитава интересите на обикновените хора, какво ще се направи. Ние говорим само така на политически проекти. Сега, суверенитета, може би си много дълбоко запознат, се защитава по два начина. Или независимо през собствена голяма силна армия, или през участие в блокова структура. Ние никога не сме разчитали на независима и силна армия. Е, имаме ние винаги, блокова структура, да. Ние винаги сме разчитали на някаква блокова структура. Преди 89-та на Варшавския договор, в случая Варшавския договор, СИВ беше икономическата част на това сътрудничество, сега на НАТО. Дали обаче ще могат да излъчат, как да се изразя, обща политика в този парламент, всички тези, които ще ни управляват? Не, няма как да има обща политика, когато, пак казвам, в началото на разговора споменах ГЕРБ, предпоставят диктат, такъв диктат на условията, който не позволява нормални преговори за съставяне на правителство. Съставяне на правителство и изработване на управленска програма не става с ултиматуми. И не става за една седмица. Видяхме този процес, пак казвам, след предишните избори. Когато се настояваше бързо да се състави редовно правителство, без каквито идеи насоки как ще се управлява тази страна. Сега единствено и само в тези преговори може да се парцелира властта в България, както е било и предишни години, когато управлява ГЕРБ с повече депутати. Парцелирането на властта не предполага единни действия в името на национален суверенитет, на интересите на хората, на бъдещето на страната. Не предполага. Предполага раздаване на постове, предполага феодализиране на министерства. Добре, обаче има нещо друго. Ако утре, представете си, Рая Назарян не бъде избрана за председател на парламента. Ами ще чакаме заканата на Бойко да прекрати всичко и да се върви към нови избори, нали? Това казва. Да, но това, знаеки, познавайки го добре вече много години. Влизаме в изборния ад отново. Ами, изборен ад от гледна точка на това, че вероятно няма да има кой знае какви различия пак в изборните нагласи. Вероятно още повече хора няма да излязат да гласуват. Вероятно някои от партиите ще увеличат резултата си. Това е напълно реалистичен вариант да отидем евентуално на избори. 50 на 50 в момента, имайки предвид това, което се случва по-настоящем. Аз искам да ви помоля да кажете няколко думи сега, какви са вашите наблюдения върху новото явление в парламента Величие, политическата партия, слогана на която е от пепелта към слънцето. Слогана е най-малкият проблем на една партия. Да. Тази партия, аз лично изобщо не бях чувал за нея и по време на кампанията. Почти никой наблюдавам не беше политическите чувал, процеси от много години. Занимавам се активно с коментиране на политическите процеси. Чух в изборната нощ за възможността тази партия да влезе в парламент и тя вече влезе. Познавам иначе двамата лидери. Познавам, те са ми гостували, да. Но съм чувал за тях, знам и за историческия парк, но не знаех първо, че има изобщо партия, която е създадена от тях и че тази партия има потенциал. Ма това е проект, който, върху който е работено. Не може така за един месец. Обаче очевидно, понеже в българската политика, все пак в една демокрация върху проект тя трябва да се работи открито. Да. Трябва да се комуникира това нещо някъде, в публичното пространство, независимо по какви канали.
Те обикаляха държавата, обикаляха Европа. Не съм, честно казвам, нито съм ги чул, нито съм разбрал нещо от техните политически действия. Много е интересно, че веднага започнаха нападките срещу тях. Има основания, защото те застрашават основни политически партии. Съществуването на основни политически партии, съществуването на една система политическа в България. Нормално е да има такива реакции. Естествено, част от бюрократичната машина за изнудване... Заработи, да, НАП особено имам предвид, което е в такива ситуации разбираемо, имайки предвид, че в момента служебното правителство продължава да се контролира от ГЕРБ, СДС и ДПС и че има възможност те да управляват в близко бъдеще. Т.е. да се състави кабинет между тези сили плюс още една. Ама те и самите партии не си ли дават сметка, че има голям срив на политическото доверие към тях? Очевидно не си дават сметка, след като, пак казвам, за продължаване промяна демократична България, където срива беше най-голям, да. Не правят необходимото или не знаят какво да направят, за да върнат това доверие към себе си. От собственици избиратели. Тук не говорим за останалите. Тук не говорим за армията от негласуващи. Тук говорим за хората, които сега на тези избори са решили допълнително да не излязат да гласуват и тези хора са част от избирателите на ППДБ. А не ви ли се струва, че Бойко Борисов може да направи опит да се измъкне от капана на Пеевски? Аз не знам дали има такова желание. Не съм сигурен и не знам каква е дълбочината на зависимостта между тези два политически субекта. Не само между Бойко Борисов и Делян Пеевски, а между ГЕРБ СДС и в случая ГЕРБ и ДПС. Не знам дълбочината. Тя може да е толкова голяма, буквално необозрима, може би като Марианска падина, ние не знаем какво е на дъното. Там е абсолютна тъмнина. От тази гледна точка, аз наистина, ако отношенията между тези партии е толкова дълбоко, вероятно няма да може да се откупчае от тази зависимост. Обаче не казахме нищо за БСП. Щях да кажа за преврата, но има подадена оставка, значи няма преврат. Има надежда от някой от представителите на партията, че това е процес, необходим процес и начало на обновяване, т.е. на връщане на разочарованите от БСП избиратели. Само, значи че... говорите за консолидация на левите сили. Не пълна, защото имах възможност да разговарям с един от техните бивши народни представители, сега кандидат за Европейския парламент, който каза, че да, има възможност да се консолидира левия вод, но без някои от старите лица, т.е. без участие на хора от левицата, това формирование и с минимално участие на тази нова формация Солидарна България около Ваня Григорова. Така е, но темата за отговорността стои пред партията и тя не може да избяга от нея. Ами и те са в процес на решаване на този проблем за отговорността. Но това е дългосрочен проект, който не знам дали ще имат сили да реализират. Катастрофален обаче беше резултата на БСП на последните избори. Не само за нея, но и за... Имаше, не знам кой от пак бившите лица на БСП, беше дал разбивка на загубата на гласове по години, по избори. Да. И тя е от така най-добрите години, 900 000, между 900 000 и милиони 100-200 000, до сега 150 000. Обаче, това е загуба на огромен дял от избирателите. Много е интересен скандала, смея да кажа, около Калоян Методиев. Ами аз, доколкото разбирам, единствената причина да го търпят в БСП е било лидерството на Корнелия Нинова. Това разбирам от реакциите сега, след като Корнелия Нинова подаде оставка и на изпълнителното бюро. Даже имаше призиви той да се откаже от депутатското си място. Именно. Което означава, че партията е била
изцяло контролирана от Корнелия Нинова и че така доста сериозна диктаторска, така, ако мога да се изразя, диктаторски подход е имал. С отстраняване на всеки недоволен, директно, изключване, не говорим, не просто някъде завиране в ъгъла, изключване на такива елементи и обграждане само с най-верните партийци. Но и те се оказаха, както се видя, много верни, след изборите, да сложим кавички, да. Да, и затова се заговори и за преврат, както стана ясно. Е, той има подадена оставка сега, а то може и преврат да се каже, в края на краищата, виждате. Опитват се да тушират този тип настроение вътре в партията. Не знам доколко ще успеят, но факт е, че през годините изпадаха от БСП ключови фигури, знакови фигури. Да видим какво ще стане на Бузлуджа, защото Атанас Зафиров каза, че очаква на Бузлуджа всички леви партии, формации да се съберат там. Това ще бъде интересен момент. Може би накрая ще стигна до ситуация, в която, знаете, Благоев е бил обграден от около 20 на души на Бузлуджа, на първото събрание на тази зараждаща се тогава след освобожденска България левица. Та може да се стигне до това, нали, събиране на 20 човека на Бузлуджа. Не го изключвам като възможност. Много е важно да разберем кои ще бъдат предложените за министри. Вече се появиха така предварителни съобщения, но не ми се коментира, защото са доста... Е, да, Росен Желязко за министър-председател, Даниел Митов за външен министър, да остане Атанас Запрянов като военен министър. Еми, в края на краища ние пак правим правителство на ГЕРБ, нали? Да, в което няма нищо експертно. Да. Ако сложиш, примерно, експерт за министър на културата, то няма да има никакво значение. Всъщност важни са ключовите министерства и имената, които ще заемат тези ключови министерства, защото с имената ще са свързани някакви политически сили, това ви го гарантирам. Да. Дори да е експерт, той ще е свързан през годините с някоя политическа сила. Той ще е от втори, трети ешелон на някое министерство и ще се окаже, че всъщност ще е назначение на някоя от политическите сили. Това е един от аргументите защо идеята за експертно правителство е нелепа. Тя няма никакви основи. Сега си спомням за идеята на Желю Желев за кръгла маса. Не е ли възможно да се направи нещо подобно? Хайде, да не говорим за Боянски ливади. Значи, кръгли маси се правят в такива фундаментални ситуации на преход някакъв. Тогава беше между една система и друга система. Между една икономическа система, включително и политическа, и друга икономическа и политическа система. И имаше една основна задача да се изработи нова конституция, демократична конституция. Имаше противопоставяне остро между едни сили и други сили, между бившата комунистическа партия и новите зараждащи се тогава партийни проекти, защото те не бяха партии. СДС не е партия. СДС е обединение между най-различни партии тогава на кръглата маса. Имаше субекти всякакви партийни, които са били поканени, с идеята да се стигне до избор на Велико народно събрание и до приемане на нова конституция. Това е кръглата маса. Сега нямаме такава ситуация. Да, обаче от преди 3 минути новината от Продължаваме промяната демократична България, те заявяват твърдо, че няма да подкрепят Райана Зелен за председател на Народното събрание. Ето, там са необходими определен брой депутати, които трите партии могат да съберат. Те ги не събират, е проблем. Да. Така че тая заявка е чисто такава позьорска, нали? Ние, виждате ли, сме твърда опозиция. Еми така е, но утре ще проследим какво ще се случи. Еми да, дали ще е интересно... И каква ще бъде реща на президента? Всъщност не трябва да е интересно. Аз не искам да е интересно в българската политика, защото интересно обикновено завършва зле. Да. Трябва да е политически отговорно. Интересното не е забавно. Това не е, ние не сме на театър, не сме на кино, не сме на някакъв атракцион. И да гледаме и да казваме, о, това ми е интересно, това не ми е интересно. Пропуснахме разговора за президента, евентуален негов проект, но следващия път, защото времето ни изтече. Благодаря ви много. Утре ще следим 9 часа. Първото заседание на 50-я парламент. Много бързо станаха 50. Юбилеен. Да, юбилеен. Благодаря ви, господин Киряков.